Здравейте, армейци! Добре дошли отново в моят YouTube канал. Положението е отчайващо. Положението е отчайващо след поредната загуба, която ЦСКА регистрира този път срещу отбора на Арда. То вече не знам и какво да кажа. Не знам как си започна видеята, не знам какво да говоря в тях, защото то с оглед на матча нищо не мога и да кажем. Абсолютно отчайващо положение. Не случайно сложих и това заглавие във видеото. Все пак изчаках Керкез да чуя какво ще каже след матча, надявайки се да чуя, че ще подаде оставка. Не го направи. Абсолютен наглец, без никакви колебания го казвам. Това е нагъл човек. Извинява се на феновете. Писнал ми от тъпите ви извинения, наистина. И другото нещо, което искам да кажа е, че когато казваш пред камерите ще поема отговорност или поемам отговорност, както го спомена не веднъж пред фенове, значи поеми отговорността. Един треньор поема отговорност, като си подаде оставката, а не като ми се извинява, защото мен извинението не ме топли. Не топли никой друг от феновете. И ако си видите страницата и под публикациите и въобще постовете на хората, вече са бесни. 50-та минута на матча отново се чуха викова оставка, които, кажи речи, през няколко минути се чуваха до края на матча. И ние губиме в последните минути и той наглец пак ми излиза и ми казва, аз поемам отговорност и трябва да промениме нещата. Какво ще промениш, приятел? Куфърчето, билетчето и пътувай. Няма какво да промениш. Аз чекахме те 9 кръга. Нищо не мога да промениш. Това е положението. И сега някой, ако ми каже, че съм крайен, да, крайен съм. В смисъл става въпрос за ЦСКА, аз не мога да си гледам отбора в това състояние. И ме дразни ме това, че някакъв излиза и постоянно ми се извинява. Не ви искам извиненията, бе. Не ви ги искам. Искам да вие отбора да играе адекватно. Искам да вия някакъв треньор, който знае за какво ставам просто. Днеска по време на целия матч аз чувам постоянно, то в камерите се чуваш. Тунчев постоянно даваше наставления на футболистите. Без фаул. Пресирай. Пуш. Не знам си какво. Нашия не се чува, бе. Той не има какво да им каже. Седи там една вода, само ходим напред-назад, ми нервничи. Ма ти нямаш понятие от футбол, бе, приятел. Бесен съм, направо ви казвам, не мога вече да ги гледам. Те съсипват буквално вечерите и уикендите на хората. С това неможене. И сега тук очаквам Керкез, като не може да си поема отговорността като мъж, ръководството да излезе и още днес да го уволни, защото това не може да продължава така. Няма шанс да се случи. Първо, да почнем с състава. Объркан състав. Пускаш ми Лапения капитан. Лапения последните 2 мача, ама пълно дърво. Нищо. И ти ми го правиш капитан и го продължаваш, го налагаш. При положение, че имаш Теодор Иванов на скамейката. Излияш ми в фаза защита, сме на 4-4-2, в фаза атака преливаме на 3-5-2 или 4-3-4-3. И не работи тази схема. Още повече си ми остил Пастор на резервна скамейка, поснал си ми Турицов и напред в дясно ти се пъха и от едната страна Додай, и от другата страна или Питас, или Годой. Питас в повечето случаи. Това не са ти хората, които трябва да ти градат атаката и да ти се пуска по крило. Почваш да градиш атака от страни с Турицов и евентуално напред по десния фланг ти се пуска от едната страна Додай, от другата страна евентуално разчиташ на Мартино да се включи. Няма как да стане. Той Мартино не е за тази позиция. Как не ти увре мозъка за 3 мача не мога да схванеш, че тази схема не работи при нас. От друга страна, единствените играчи, които днеска нещо направиха, в защитен план сти Делова, който поне се опитваше да изнася топката, отстрани имаше Мартино и Додай. Това сте играчите, айде тук там Жордал. Идва там, не знам коя минута беше, ти ми сменяш Додай. В смисъл единственият играч, който наистина нещо се опитваше да прави. Не мога да си ги обясна, смените стимулни. Другото нещо, излизаме с 2 атакуващи от началото на матча. Супер, много добре, ама ти нямаш алтернатива на резервна скамейка нападател. На резервна скамейка няма нито един нападател. Предишните мачове, поне Бурносузов го държахме там. Сега и него го няма. И ти като си фърлиш 2 атакуващи в началото на матча, това означава, че до края е с тях каквото стане. Не мога да предложиш абсолютно нищо различно. И накрая викам, аз ще поемам отговорност. Аре, поемай я, бе. Поемай да видиме. Изчаках му интервюто, хората са бесни, повикат му отстрани оставка, малко, нали, други хранежи. Нема, бе, бате, това си е абсолютен дебил.
Абсолютен дебил. Ако си чакаш на стойката, няма проблем. Ръководство излезе с едно решение да даде една банкова сметка, да видим колко ме там изярне на стойка, да му събереме феновете и да пътува. И другото, което е, имаш 90 минути да играеш. Ти 90 минути спиш на терена. Спиш. Нищо бе. Те не се движат. Те продължавам да забелязвам, че правят пасове помежду си и никой не поема инициативата да тръгне към тази топка. Те ни пресичат почти на всеки 3 паса, един ни е пресечен. Защото няма движение. И не знам, тия футболисти не пускат ли някакви мачове от Европа? Сега върви Шампионска лига вече. Лига Европа ще почне другата седмица и така нататък. Пускайте ги. Имаше пауза на национална. Не гледахте ли Испания, България, да видите как играят хората? Те не спират, се движат, освобождават пространства и пробиват от всякъде. И минават между 9 души в защитен план. Ние не можем да направим 2 паса между 3 души и един отар да срещу нас и ни пресича топката. Абсолютни смешници сме, защото нямаме треньор. Продължавам да твърда, ние играчи имаме, но нямаме треньор, който да изгради отбори и някаква игра между тях. И то това, разбира се отразява. Няма идея в играта, няма стил и дори да го оставиш, аз казах го и в предните видеа. Керкес трябваше да бъде сменен, защото ти имаш първо, играеш под огромно напрежение, което няма да спадне и продължавам да твърда и днеска да го оставите на треньорския пост, това напрежение няма да спадне. Всеки матч е така, докато той не се разкара. И това е най-нормалното нещо, защото никой не може да го търпи, вече го гледа това нещо. Няма игра, няма стил, няма нищо. Той не е изградил нищо. И това е абсолютно губене на време. Когато и да смениш треньора в момента, винаги ще си закъснял, защото трябва да дойде нов треньор, който се опита да направи нещо, което пак ще му отнеме време, а ни предстоят мачове с Лудогорец и Левски. Най-вече. Нали? Защото, какво чакаме? Те да дойдат да ни опукат едно хубаво и тогава да решим да сменяме треньора. За кога ще го чакаме? За кога ще играем? Времето си минава, след буквално няколко седмици, месец ти идва зимна пауза и ние какво правиме? После почваме отначало да въртиме нещата и нямаме игра. До тогава ли ще го търпиме Керкес? Всеки матч ние си губиме шансовете за Европа през първенство. Купата е друго нещо, ама ти с тази игра, който да се падне за купата, ще ни опука. Ние виждаме Арда. Арда влезнаха в огромна дупка след Европа. Падат мачове след мачове. Те от месец насам или нещо такова взимат първа победа срещу нас. Миналия кръг, пак ще кажа, Спартак Варна и Фаш ще ги бие 3-0. При това имат хикс, мисля, че направиха с Бероя, ако не ме лъже паметта. И ние не можем да ги биеме, защото дори да кажеш, да си показал някаква игра, да надграждаш нещо, да правиш, да кажеш, окей, айде, има нещо, нали, прави се нещо, опитват. А то няма за какво да се хванеш. Аз наистина съм потресен. Не мога да... Аз ако ги хванат и момчета, ще изграда отбори, ще биеме следващия матч. Убеден съм. Ама на 100%. Той не може, и това ти е треньор, дето не знам каква заплата получава, на сигурност не е малка. И той не може да ги стикова, да изгради някаква игра, някаква наченка на игра да има. Много съм ядосан. Не искам да правя някакви генерални заключения и да го хокам прекалено много, защото ми идват да избълвам, ама една кофа с помия да изсипа върху него. Но заключавам се само с това, че очаквам още тази вечер ръководството да му иска оставката. Даже се надяваме сега, докато записвам това видео, вече той да му иска на оставката и да не е треньор. Не знам кой ще дойде след това. Най-вероятно ръководството вече има някакви... Със сигурност трябва да има план Б, защото то без план Б ще е трагедия. Значи 100% ръководството трябва да е помислил за план Б. Чува се от тук от там, че има така или иначе изграден някакъв план Б. Така че надяваме се да го уволняват и да идва следващия, който и да е той, защото сигурно ще е по-добре. И тук наскоро обяснявах на някой, че сега връщайки лентата назад се оказва, че от няколко години насам може би най-добрият треньор, който ЦСКА имаше, беше Томаш. Защото Томаш с уния футболисти, дето нямаха никакво желание да играят, успя да изгради някакъв стил и се виждаше стил в играта. Да, резултатите бяха лоши, но футболистите, с които разполагаше, не му позволяха да постигне резултати. Аз съм убеден, че Томаш е сега с този отбор и с тези играчи ще направи много добър отбор. Да,
абсолютно ви казвам, сериозно почвам да ми се ще да се моля да се върне на този мач, ако може, за да ги направи на някакъв отбор. Защото към момента положението е скандално зле. Не става така и няма и да стане. Керкес, куфърчето и да те няма, а ЦСКА към по-добри времена. Благодаря, че и днес ме гледахте. Ако имате различно мнение, разбира се, от моето, мога да го оставите в коментара. Абонирайте се, лайквайте и само ЦСКА.